Брат, трябва да вкарат предмети, които да те въвеждат в живота, братле. И да те запознаят с това как работи държавата. Поне най-простичкото, брат. За плащане на данъци, за фирми, за всичко, което е свързано с живота, братле. Защото ти свършваш 12 клас и излизаш, брат, като необрано лози. Нали, ако си като примерно като мене, братле, дето родителите не са ти казвали нищо особено свързано с здравни осигуровки, с лични лекари, с плащане на данъци, братле, и ти излизаш, брат, ти... Какво е той, какво е оно и какво е застраховка, какво е... Нали, излизаш като някакъв бот, братле. В смисъл, ти мой си завършил с 6 даскал, ама излизаш, нали, живота идва при тебе, братле, и ти си няко... Ама, това не сме го учили в даскал. И в университет даже няма го научите, защото и в университета не учат на това. Даскалото трябва да се вкара един такъв час, който е свързан с, как да кажа, въвеждане в живота или в запознаване с това как държавата работи и какво трябва да правите, нали, освен спазването на законите, нали, плащане на данъци и така нататък, братле.